Йоу, здравейте банда и добре дошли в втория епизод на No Man's Sky. От това, което видях, явно ви харесало днесна, но надявам се да ви хареса. В смисъл, на мен игричката ми допада като цяло, не е нещо кой знае какво. Опа, само да снамаря малко слушалките. Да, като цяло, нали ви казвам, на мен игричката ми допада. Готина е, не е лоша игра. Да видим сега до къде бяхме стигнали. Както ви казах, аз ще играя извън видеоклиповете, които качвам. Така че, да, като цяло. Обзето това е. Да видим сега. Сещам се постоянно, че бях стигнал до някакъв Space Station. И там също бях, то беше в някаква нова галактика, да, ето ни тук сме. Само къде ни кораба, ето кораба. Така че да, сега отиваме към кораба. И също така разбрах как става кръщаването на планетите. Така че нека да започнем да отидем, както ви бях обещал. Ще има хора, на които ще бъдат кръстени планетите, значи ето тук както виждаме. Това е Люджин Кюлонгала. Yeah, nailed it. Значи тази планета вече я бях намерил. И тук има още... Ето има една Undiscovered, която още не съм намерил. И тук има още една Undiscovered. Така че да, тези двете планети ще бъдат кръстени на хората, които бяха с най-много лайкове, а именно... Антон Габровски и Just Павка. Браво, честито. Дваната ще имате планета кръстена на вас. Така че отиваме първо към Анокус. Анокус Бол е тай. Отиваме първо на там, после ще се преместим към другата. Обаче нещо... А, така. Това е, че е друго. 10 минути нещо не ми се чакат. Така че, да, ето виждам, това е хипердрайва, между другото. Изглежда много яко. Също така... Оп, какво става тука? Аз се държа прекалено... What? Какво, сега ще събим ли? Оле боже, сега ще трябва да събим. Оп. Къде ще знае? Оп, ето. Така. Хайде. Унищожихме го. Да, явно това ще бъде... той, кажете го, явно такъв ще бъде космическия... бой. Или стрелби, както искате така ги наречете. Сега отиваме първо към Анокуст Бол Етай. Да видим там какво начака. И... дум. Давай. А така. Така. Я да бързо да ударим един скан. Да видим. Оп, ето тук има някакво местенце. Да слезим. И така. Weather clear. Typical barrel non-present. Така, Анокуст Бол Етай. Елклид Галакси. Добре, сега първо да направя така, да направя един сейф. И първата планета, както вече бях обещал, ето я. Анокуст Бол Етай. Отново ще го кажа, не знам защо.
ще бъде кръстена на Атанас Габровски. Честито, братле, на Антон, извинявам се. На Антон. Опа. Ето видате, Антон Габровски. Нали така, да не съм объркал нещо. Да, така е. R2. Готово, братле. Това е твоята планета. Тук, както виждате, също може да кръщаваме и системи като цяло. Така че, да. Това също е идейно. Тук съм я кръстил тази тест. Тук Zaha System, това е на един приятел, понеже исках да пробвам как става реално и тук съм сложил просто тест. Поради някаква причина. Но да, ето е първата планета на Антон Габровски. Сега в момента сме на планета на Антон Габровски. Чисто, братле, може да се фалиш на ората, че имаш планета на твое име. О, 2000 юнец, окей. Тук обираме код има и код няма. О, Gem Charm, Чарк или там. Я да видим тук кой е. О, тук няма никоя баце. Тук нещо са страдали. Който е? О, Multitech. Какво е това? White Shot Adapter. Ballcaster Shots are granted a white cone of destruction. Reduce device range and rate of fire, encounters combat with targets in close proximity to user. Окей. Може би. Това е просто някакъв апдейт. Тук, о, имаме енциклопедия. Супер. Я да видим сега. Научихме нова думичка Toxic. Също като целият ми YouTube канал. Сега научихме думата за YouTube канала ми. Я да видим сега тука какво има. Байпас. О, добре, искаш байпас чип. Нямаш проблеми, баце. Прайм губе. Кой ми трябва за байпас? Айрон само. Добре. Значи отиваме да търсим железо. Да може да видим какво има на тази планета. Как ще ми е low rise of port power, абе, баце. А тук, о, ние сме на някакво много голямо място, бе. Оп, ето айрон. Айде, готово. Чакайте, даже сега ще го крафтна. Плутониум искаш. Еми да ти е таком такова, е, брат. Меко казано да те таком в такова. О, тук има и някаква пещера, виждам. Добре, тук нещо друго. И тук има друга пещера. Оле, брат. Тук е много високо е. Ти тук какво дава? Ти какво даваш? Карбон? Не. Обаче с много светещо. Много яко. Здравей, брат! Ко правиш? Всичко окей, нали? Да. Ти ко даваш? Нищо. Добре, сега. Не. Добре, ето какво ще направим. Отиваме. Оф, чакайте, че трябва ето слайд сапорт. Отиваме към плутониума. Аз го видях къде е, така че да. Отиваме на там. Да вземем един байпас чип, да видим какво има горе-долу на тази планета. Значи другото, което беше, искате да е около по-кратки епизоди, което ще рече, че трябва да е към 30-40 минути. Така че да, обзето това мисля да направя. Сега, брат, на къде?
Опе, тук има доста. Е, долу, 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 долу. Чил, мейт, чил. Така, ето тук виждам доста плутони. А, бързо един скан. Опе, ето. Така че да, много взето това е. Мисля да ги направя като към 30-40 минути. Един вид колко да може да ги разгледаме. Да може да ги разгледаме планетите горе-долу, да видим какво има там. Топ взето това е, нали, да не се бавим много, защото сами видяхте един час. Един час малко в повече. Реално. Те, брат, айна там. Ай сега кацни. Браво. Невероятно кацане. Да, общо взето това е. Смисъл на всяка една планета, в която ще бъдем, както казах, няма да е нещо, кой знае колко специално, ама... Те, направихме и байпаса. Айде сега. Да видим. Signal scanner online. Shelter. Monolith Colonial Outpost Transmissions Shelter. Добре, мисля да отида към Monolith, за да може да научим колко са може повече думи. И да, като цяло това мисля да направя. Сега, да отидем да намерим, да ми намери това устройство Monolith. И ето го и него. Добре, супер. Айде, отиваме на там. А, също така, ето, чакай да забравя да ви покажа. Ето, имаме и нов кораб. По-готин от предния, между другото. По-макефи. Някак си по-готиничък такъв. Сега, отиваме към монолита. Айде сега. Кацни, де. А, така. Е, брат, ти баш на ръба на скалата кацна идея. О, ето го монолита. Добре, сега... Да видим тук какво ще научим. Ти... А, Destination Reach. Така. Научихме думичката за спокоен. Ей, ще бъдем спокойни. О, тук има някакви летящи камени. Камени, някакви там. Научихме за Traveler, добре. Тука. Probability. Не е зле, не е зле. И сега идваме на евентуално една от най-важните, на едно от най-важните места. А именно, опет тук трябва да дойдем. Я видим сега. Какво ще ни приложи монолита? Feel faint. As if my mind is being invaded. On my skin grow bubble and pop, and I feel countless tiny stabbings, pinpricks come from each gaping hole. Suddenly metal spiders, perhaps tiny sentinels, run to my shoulder and into my visor. Ooh. Can this be real? This cannot be real. I start to scream. Wait it out. Ще го изчакаме, брат. I have passed some sort of test. I reward materializes. Yeah, boy! Yeah, boy! Това е някакъв тест, брат. Your standings with Atlas, you have learned Atlas word for awake. Korvax casing. Nice this. Така, дойдохме сега в този монолит. Видяхме който има някакъв тест напусна. И до там. Като цяло. Така че, сега излитаме. И, о, чакайте, че лънч тръсторите нещо. Нещо много зле, брат. Те баце не ми аресва, смисъл, когато са ми много ниски, когато нещата са ми на много ниски работи, много нима кефи. Смисъл, А, между другото, я да видим това, ми е интересно, за колко се продава. 27,5, 27к, горе-долу, не е зле, не е зле.
Така, сега. Че тук беше монолита. Сега на къде беше. Но и другото. О, добре, тук има нещо. Я да видим какво има там. Надявам се, може би ще е нещо ново. А, не, открихме нещо. Нещо като сигналче, да. Тук евентуално може би ще има нещо по-интересно. О, вътре ма има някакъв апдейт, ако не се лъжа. Я дайте да сейфаме. Да направим един сейф набързо. Ей те. Така, сега. Тук какво има? Брат, чувам някакви работи, дед. О, шуринг шарт. Найс. Празно, празно. Изотоп. О, платиниум. Найс. Той тук има още. Сега, я да дойдем ето тука. И да видим какво ни е приготвило това. Добре, тук нищо. О, Exosuit Upgrade. На костюма имаме. Ето го. Ще го апгрейднем за 10 000, разбира се. Как няма го апгрейднем? От това се е голям бонус. Така. Ето го. Получихме си апгрейда. Супер, супер. Е, хубаво, че дойдох тук, значи. Така, отиваме пак към кораба. Мисля да отивам на още едно място. И вече да отиваме към другата планета като цяло. Така, сега. Оп, ето го. Ето и тук има още някои местенце. Само, че не знам това да не е под водата. Гледай ли, що да ето тук. Айде ето тук, защото е... Дел знам нещо, ако е под водата, но не ми заходи. Докато играх през свободното време, намерих нещо под водата и не ми хареса. Оп. Така. О, херидиум. Найс, херидиум. Така, тука какво има? Много работи. Пъти не умея работи, баце. О, супер. Добре, Power Caster, Shuring Shard. Ехе, ние напълнихме ни всичко е, брат. Я и тук да ударим един сейф, докато можем. Така, и сейфчето готово. И сега... О! А не, Atlas Pass. Затова не иска Atlas Pass. Тук има ли нещо? Я да видим. Nothing found. Ей, ми да си гледаш работата, брат. Тук вътре има платиниум. Обаче пак той е от Ихиум не обикаля. О! Ехе, намерихме някаква пещера, пичове. Нещо не съм за тази пещера. Нещо не съм за тази пещера, да не вължа. Това няма да го унищожавам. Поради проста причина, че не искам. Добре, тук за всичко ли ни трябва? То са Атлас, бе. Ех, значи. Добре, както и да е. Намерихме, поне си напълнихме работите, които ни трябват. Така че, да, обзето, това е което направихме на тази планета. Сега отиваме на другата. С пълна газ. Съжалявам, при малко, че станах между другото. Така, сега. Отиваме директно към Слънчака.
Край толкова, стоял се, разбил съм чака бац. И така. Хитака Таган. Хитака Таган. Окей. Тази тука. Антон Габровски. Айде, готово. Така, сега отиваме към другата планета, а именно ето тази. Хитака Кагат. Хитака Катаган. Кот такова, брат. Казал точно кот такова. Те, имаме една минута, докато стигнем до там. Аз ще взема нещо да пия. И се наслаждайте на гледката. Е, след малко. Така, тук съм, пичове. Кво стана? Кво изпуснах? А, нищо. Все още пътувам за планетата. Супер. Като цяло, супер. Аз пия сокче от деня. Супер, много яко. Така, 10 секунди докато стигнем до Хитака Таган. Да видим тук какво не очаквам. Дали ще има нещо интересно. Добре. И ето тук има някакво непознато място, където отиваме на там. Първо да видим какво има като цяло. Оп, супер. И така, е, точно където трябваше да дойдем. Перфектно. Така. Warm, typical, fair. Добре, супер. Хитака Таган. Която ще бъде кръстена на Just Павка. Добре. Веднага го правим. Ето, rename. Just. Just Павка, нали така? Да, мисля, че съм го оцелил. Получаваме ни колко? 2000 юнита. Супер. Супер. Готово. Да отидем да сейфаме между другото. О, тук е на около 51 градуса. Не е толкова зле. В смисъл 51 градуса чак. Така, поне да са... Поне да запазим тук. Сейфаме за всеки че. Чакайте да си оправя лайф сапорта. Я да видим сега. Първо. Тук какво има? Тук баца коста. О, first aid. Добре. Health at maximum. Тук нещо друго. Няма? Е. Що те, а? Ти кой? А, Iron. Я малко цинк. Малко цинко десу. Оп, тук. Какво е това? О, монолит. Супер. Супер. Е, виж какви сме късметли. И карго дроп. О, магмокс. Супер. Опотиниум. Я да видим сега. За плиз. Ебой. Научихме нова думичка. Супер. Да видим сега. Байпас. Чип. Кво ми трябва? Iron. Добре, бац. Какво е това? Това да не е това там горе.
Което между другото... Това не го знам какво е. Анализирам. Това е някакво растение, ама е. Е. Ко тако? Е малко айранче за байпасчето. Айде, и 10. Да го направим бързината. Тей, не отиваме сега да търсим. Какво ще търсим? Тук не знам, мисля да търсим пак някакъв монолит. Понеже те ще ни трябват най-много, ми се струва. Смисъл, те, думите поне да можем да научим като цяло. Така че да. Айде сега пак към другия монолит. Намери. И то ето тук. Добре, супер. Супер. А тук има ли нещо? Чакайте, ние проверихме. Аз проверих е това, ама ето това не го проверих. Май. Или май това го проверих. Да, това съм го проверил, а другото не съм го проверил. Това какво е? Уу, титаниум. Готово. Айде, и титаниум имаме. Тука, о, ето е, тука не съм идвал, бе. Намерихме нов апгрейд, Combat Amplifier Sigma Mining Beam, Laser Damage During Combat. О, добре. Хубав, това е нещо, това е готин апгрейд. Така, научихме нова думичка, Hi. А ти какво си? Нещо. Така, отиваме към монолит. Да отидем и там да видим какво има. Лезър. Плазма лезър. А, така. Искам всичко да ми е 6. Сега... Чаме към ето то. Ой, ой, ой. Отиваме към ето този монолит. Който трябва да е тук май. Тук ли трябва да е? Да, ето го. Ех, ето много готин този монолит, бе. Я да видим сега. Какво имаш да ни предложиш, монолит? The ancient marker hums in frequency that burrows deep into my being, filling me with voices of Korath's echoes. Knowledge paves the way to the understanding of probability. The Atlas spoke of fragments, the Atlas interfaces are their shadows. The monoliths are their scattered children. Together they convey the wisdom of the infinity. They must be understood. Добре. Seek help. My knowledge in... Така. Convergency. Научихме и за време. Супер. Така. Отиваме се към корабя. И... Да отидем на още някакво местенце. Само че къде да бъде то... Това какво е? Че какво си бе? Оп, ето тук... Ех, значи... Добре, отиваме към... Ето тая въпросителна. Да видим то какво е. Малко по-бързо, ако може. Мерси много. Че времето е значение. Като цяло. Мисля, че имаме време даже отидем на още едничко. Ади е! А така? Браво. Оп, ето го.
О, тук имаме някакви нови работи. Е, а това си, а това си. Я говорим, той е неутрал. О, добре. А този монолит за какво не? Още ли имаме да разузнаваме с него? The Genie of Crossing. Discover. Добре. Я да видим сега. Кой има да ни предложи? Пак музичката, хора, не знам, някак са много успокояващи. Така, да дадем един сейф набързо. И тук не виждам нищо. Често казвам. Абсолютно нищо не виждам. Има малко плутониум, но то това е. Има и херидиум. Да. Добре, не знам поради каква причина, ама... Не знам поради каква причина този монолит продължава да свети. О, тук има... Тук съм изпуснал нещо. Power canister. Yeah, boy! Това какво е? Титаниум. Вземе го. Дехме го. Така. Да видим сега. А, чакайте. Това е друг... О, отиваме към друга монолит, значи. Ние отирахме... А, не, това е шел... Това е монолита. Ето го, шелтъра. Значи отиваме... О, не, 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 не исках това да направя, съжалявам. Ще отиваме към шелтъра и ще потърсим още един монолит. Да, така ще трябва да го направим. Отиваме към шелтъра. Малко бързината, ако може. Освен... Я чакайте да мина набързо, ето тука. Искам да го видя този... Искам да видя да не съм изпуснал нещо в този монолит. Като цяло. Не бе, не това бе. Къде е монолита, бе, брат? А, ето го. Той е до мене, ама аз... Те, тука. Няма нищо, е, брат. За какво пак ми го изкараш тука? Еш са багясата игра. Както и да е, отиваме към шелтъра и ще потърсим още един монолит. И евентуално може би оп, къде е шелтъра? Само да го намеря. Оп, ето го. Или не, ай, знаете ли какво? Няма да търсим още един... Няма да ходя към шелтъра. Ще дойде ето тука. Понеже ми е интересно да видя това какво... О, това е нещо много голямо. Те, паркирай го. Оп, ето още, даже има и такова. Супер, супер. Даже има и точно този бим, който търсим. Той ще рече, че сега ще мога да влезем тука. Да отидем. И да потърсим. От тук ще потърсим някой друг монолит. Така че да. Ормтмур. Найс. Те, ти кой можеш да ми проводиш? Кой ще даш, брат? Девайс. Интеракт. Шилд. От максимум. Ко такова? Ресърч спесимент. What? Тука някакви други работи? Няма. Я видим сега. Тук какво има? Още някакви работи. За какво си... О, мултитул. Тек. Rapid Fire Sigma. Rate of Fire Sigma Upgrade. О, супер, супер, супер.
И System Upgrade намерихме, и той намерихме, всичко е 6. Всичко е 6, бе, пичове. Някои от тунел още батки няма ли тука? Тези двете ще ги преместя, това ще... Какво ми трябва? Плутониум. Оф. Оф и буря има... И буря има и то... И то гореща буря, почти 100... Почти 100 градуса по Целзий, стана тя. И аз се отивам по-насигурно. Добре, сега целта ни е, пичове. Сега... Екзосилта. Целта ни сега, пичове. Много проста. Мерим плутони. Или просто... О, тук има апгрейд. Има и плутони. Yes, бе! Намерихме това, което не интересуваш. Обаче пак студено, брат. Пак топо, брат. Много топо, брат. Тук ще станем като пиле на грил. Така, я да видим сега екзо сют. Да. 20к, имаш ги, бац. 20к ги имаш на момента. От мене ги имаш даже. Оп. Ето това търсих аз. Плутониум. Макар че аз можа да разбера къде отиде предишния плутониум, ама... Ще приемем, че отшел някъде. Ой, чакай, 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 че тая батка и той... Сега ще се ядоса. Със следващото още в предния епизод с оно и другото копелинце, дето той се ядоса. Така, сега... Трябва ни... Байпас. Трябва ни железо. Железо. Оп. Тук видях нещо да мига. Явно нещо съм пропуснал. Gem chart. Ебой. Спарки. Спарки! Спарки! Съжалявам, пичове, кучето. Къде ще е за нея батка? Ап, къде ти иде? Оп, не карбон. Айде, и това имаме. Значи не ще трябва да дискартна. Айде това. А не, чакайте. Що го дискартвам, като мога да заредим, бе? А така... Сега това ще дискартна. Сега идваме ето тука. Местим ето това. Правим е така. Правим го ето това и сме готови.
И сега отиваме. Отиваме да видим някакъв монолит пак. А то ще бъде именно ето тук. Май, да. Точно тук ще бъде. Ти ко си, брат? Идваме ето тук. Това търсим. Трябва най-близкия. Ето го! Намерихме го. Чаме да намерим монолита и се връщаме към станцията, пичове. Само да не стане така да излезе пак същия. Защото тогава вече поудявам. Ма май не е. Май, не знам, не съм сигурен. Ма май, защо е същия? А не, не е същия. Извинете, объркал съм се. Така, да видим сега този монолит. Така, The Atlantis of Drift Alone in the Endless Void, they are silent. They are equally life with the sensor to their monoliths. They give understanding to their boundless meaning and that of our own. Okay, seek help for language. И кой ще научим сега? Scared. Най-судеса. Научихме нова думичка. Така. И с това, оп, тук има някакъв блупринт. Да не забравим блупринтовете. Бим. Окей. Така. И сега, пичове, правим е така. И газ. Обзето. И газ. Ето го и той е стейшън. Точно там са се запътили. Така, ние имаме още пак. Имаме пак малко време. Оп, съжалявам. Имаме пак малко време. Я една спирачка. Спирачка е, бац. Айде пак един хайпердрайв. Ух, качите ли са? Ай, лек. Чакай, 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 бац, чакай. Така, сега. Идваме тук в Space Station. Тук ето тръгнахме. Отиваме да продаваме. Какво трябва да се продава? А, така, завъртима. Ето, тук виждам и някаква друга батка. Оп. Я видим сега. Ако ще може да се продаде... Всичко, което не ни трябва като цяло. Sell items. Сега... Ууу, това е Magmox. Са продавате. Shielded Shard не ни трябват. Jack Charm.
Sorry Michael Business. То е Factionation Beat. Мех. Така, това беше от Exosuit-а, сега от кораба. Той е Korvac с кейсинг. Ще го продам. Той е Jack Charm и него. Shield-а, Power-а ще го запазя. И обзето това е. Сега пичове целта ни. Значи в момента то, ето виждате горе в ляво. Ето тук, виждате, имаме 635 000 units. С тези units сега ще търсим нов кораб, понеже тук има схема и да купуваш кораби. Ето като например ето този, ето мяза на не знам на какво мяза. Идваме ето тук. Виждаме го шефчето. До момента поне. Нещо имаш да ми казваш. Make an offer on life form for make an offer on the life form Starship. Правим е така и виждате тук долу се показва да ги сравняваме за 1 милион юнит. Така че да, като цяло търсим си в момента и кораб, събираме пари и за кораб. Се вземем нов кораб, защото той баце, да я знам. Нещо. Иначе не е лошо, нали? Такова малко. Мя за малко на тези от Междузвездни войни, но както и да е. И така, приятели. Това беше за днеска. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, лайк, subscribe, знайте долу коментарите в следващото видео. Момчетата с най-много лайкове на коментарите ще има планети красиви на тях. Така че да, като цяло това е на сега от мене и с вас ще се видим в следващото видео. Айде, чао, чао!